Венци Влади, двама приятели, които заедно могат всичко. Двама братя по душа, които никога не свеждат глава пред никого. 10 души срещу тях не са причина за страх, защото тяхната сила не е само в юмруците, а в смелостта, характера и това да стоят един до друг. Те не се плашат от чужди думи, не треперят от големи приказки и не се впечатляват от хора, които се правят на страшни зад екрана. Венци стои до Влади, Влади стои до Венци. Когато са заедно, нямат нужда от никого други го. Нека говорят, нека пишат, нека се правят на герои. Венци и Влади продължават напред с високо вдигната глава. Те не търсят проблеми, но и не позволяват на никого да ги унижава или да ги кара да се страхуват. Който ги познава, знае, тези двамата са луди, смели и верни до край. Двама срещу целия свят, с усмивка, с характер и без страх. Венци и Влади, едно приятелство, една дума и две сърца, които никога не се отказват. Винаги са ви доказали, ке не губят Влади. Венци ви зад в бой, немат страх с ни от 10 души. А па ако много лете минават, само с пистолета един куршум и бой.